Здравейте! Това е кутията Pink Beauty Box, която сплъзва. Тази връзка ще са малка за тези глупости, но всъщност нещата са за моята майка. Така, сега ще го кутията. Отваряме го. Ох, съм развълнувана. Много трудно го отварям. Не си поръчах тази, която трябва да е. Аз поръчах Green Edition. Сравнително тежка е. Така изглежда. На картичката, която трябва да ми пише името, но не го пише. Така. Много е красива. Имам продукт на All Nature, на Altea Organic, мисля, че се казва, на DM, на My Forest, спирала също, и на Altea Organic също, пак някакво знамче. Нека да видим нещата. Много съм притеснена. О, боже, това е толкова красиво. Така, на All Nature имам с Honey и Linder Blossom. Нещо си. Сега ще го видя. Мед и липов цвят. Лосьонът на All Nature с мед и липа е подхранваща грижа за кожата на тялото, антибактериалните свойства на меда и ценните витамини, минерални и аминокиселини. Подобряват хидратацията и еластичността. Няма да чета повече, тъй като да. Така. Това нещо. Какво е това нещо? Сега ще видим. Мисля, че ето това е България. Altea Organic. Мисля, че е това. Оригинален размер 100 мл 5,50, 250 мл 8,95 и 500 мл 15,95. Аз почвам още така. Това само да кажа, че е произведена в Розовата долина, в сърцето на България, биосертифицирана розова вода. Само да кажа на All Nature, че това е оригинален размер 260 мл 7,59. Така, тук виждам някакво балсамче на Altea Organic. Сега ще го отворя. Много треперен, виждате сами. Ето го балсамчето, много е красиво. Мирише много хубаво. Сега ще прочета и за него, да намеря картичката. Къде му е картичката? Ето я. Оригинален размер 5 грама, 4,85. Органичният слънцезащитен балсам за устни на Altea Organic с висока степен на защита CPF 25, предпазва от ултравиолетовите лъчи и бла-бла-бла. Това е вече за мама на My Forest. Аз имам лилавото. Оригинален размер 1 кг и 500. 20 пренета за 10 лева. Мирише хубаво. Мама ще си го ползва. Така. Продължава. Спиралчетата му мама и трябваше. На Alverde Volum. Още вида за нея. Ето, мама е получила ето тази зеленичката. Спирала Notting Bot Volume, не знам как се чете, на Alverde. Придава забележителен и троен обем на миглите. Деликатната и формула съдържа ценни органични масла с подхранващи свойства, подходящи при употреба на контактни лещи и за чувствителни очи. Супер! Имам кремче на Alverde. Мисля, че това е кремче за ръце. Не знам, сега ще проверя. Мисля, че да, с Невен. Супер! Аз обичам разни такива кремчета за ръце с неща и този е с Невен. Ще го пробваме. О, супер! Има ми сапуч. Ох, мирише много хубаво.
оригинален размер 100 грама на 2,90. А кремчето е 25 мл, оригиналния размер 1,99. Фините растителни частици на биовърбика, почистващ кожата и засилват регенериращите и свойства. Комбинацията от лимоново и портокалово масло освежава и тонизира кожата и сетивата. Супер! Аз много харесвам такива спунчета, така че да. Сега да видим и другите неща. То мисля, че друго не... остана нещо. И това е някакво кремче или... Това е Алтея розово масло, оригинален размер 250 мл, 16,80. Нежният органичен гел с българско розово масло на Алтея Organics е с мека сапунена основа и съдържа части натурални съставки за почистване, възстановяване и освежаване на кожата на лицето. Лек и нежен, гелът за почистване на лице ефективно премахва всички замърсявания, омазняване и грим, подхранва сухата, увредена и старееща кожа, като подпомага подмяната и подновяването на клетките и снабдява кожата с важни подхранващи вещества, сертифициран биопродукт по УСДА НОП. Супер! Напускали кутията. Ето и, напълнени я. Много е хубава кутийката, за сигурност ще си поръчам и други. Чао!